Ако искате най-новите игри, яка гейминг периферия, книги, мърч, както и още много други продукти, купете ги от ozone.bg с промокода Clasher за 10% отстъпка. Така помагате на канала ми. Благодаря! Здравейте, приятели! Аз съм Слави, вие сте с Clash of Clans и преди да започнем днешния епизод, искам да ви поднеса едно извинение, защото не е имало тази игра, може би месец и половина, да не кажа два, но истината е една и тя е, че не я играя много-много напоследък и затова не е имало епизоди. Не знам защо се съсредоточавам повече върху Brawl Stars с тези нови молдове, новия Brawler аз го нямам да има, новите молдове доста ги играя и съм позанимарил Clash-а. Както виждате, даже тук гледам, че джембокса не съм си събрал. Просто нещата са както ги оставихме от предният епизод. Но знаете, че аз си държа на обещанията и си казвам, че ще има Clash of Clans. Това е играта, с която започна всичко. И да сме живи и здрави, ще продължаваме. Въпросът е, че отново попадаме в такъв момент, в който ние я играем много-много. Но, какви са новостите? Предния Battle Pass или така наречения Gold Pass го изпуснах и нямам Queen, какво беше там, някакъв скин на Queen, който беше много як. Но този Battle Pass, скина е брутален. Аре бе, къде е чак тук? Skeleton King. Супер яко изглежда. Добре, ясно, искам просто да го видя, не искам да го... Откъде се гледаше? От тук можеш ли? Я да видим. Не бе. Chain skin. А, имам ги всички, иначе Skeleton King тук не може да се види. Всички си ги събирах супер старателно, обаче просто много неща ми се натрупаха напоследък, хора. Наистина много неща. Но пък и няма много новости с Clash of Clans. Скоро ще има голям апдейт. Гледам, че пак нови неща са наредили като нива и сигурно ще почнем да ги играем отново, но за сега малко съм позанимарил играта. Даже не съм в лига. Такова нещо не ми се беше случило от много отдавна. Айде да направим една атака, да влезнем първо в една лига, след което ще направим като гледам две стенички. Ще ви покажа няколко битки от лигата, в която аз също не участвам. Просто, да, аз съм се направил червен и не мога да разчитат на мене. Зелен! Без да искам. Сигурно съм бил зелен отскоро, защото си спомня, че се бях направил червен. Че да ви да не са ме пуснали някъде, ама не, те знаят, че съм неактивен, аз съм ги предупредил. Даже пропуснах една важна война, за която се извинявам на всички моите кланмейтс, но айде да направим атаката и после ще прегледам. Как толкова бързо ми намери противник, бе? Мале, сигурно съм дропнали яко скупите. Преди чаках по сумата и време, но сега супер бързичко. Така, този го правим на 3 звезди и отивам да си лягам, както се казва. Вижте колко лесно сега ще е на работата. Так. Просто това е атаката, хора, с където може да си фармите. Особено Dark Elixir. Така че действайте си, копирайте си, тествайте сега. Много лесно е за изпълнение. Просто трябва да следи... Вижте. О, хубаво, че не го пуснах. Без да искам, мискликнах и ми се стори, че съм го пуснал доста далеч от където трябва. Сега... Тук вече може да направите един фриз. Кинга активираме. След което изчакваме да бутнат там хола. Айде бе, що се бах толкова, активираме абилитито. Тук пускаме. Тук така. Тук така. И нещата мисля, че вече трябва да се случват. Малко се забавих с джъмпа, между другото, трябваше да го пусна по-рано. Но мисля, че ще стане за 3 звезди. Имаме доста живи единици. Жив е той, жив е там на Балкана. Кинга умря обаче. Тъкмо ще я кажа, че Кинга е жив и той умря. Айде пуснем тук един рейдж, докато имам още единици, които да рейджина, защото нещо понамаляха. Макар че имате ли жив голем, някой друг гигант да защитава и кралицата зад тях, нещата ще се получат, особено ако имате и абилити на Куина, нямате никакъв проблем. Ще се подсиля малко от тук. Имаме две пеки, които са супер тромови и се мотат и Куина ми е пред умирачка, затова пускаме тук абилитито, да може пеките да се придвижат. Е, тези пеки ще объркат работата за трите звезди, хора. Казвам ви го, тук го усещам. Мотат ми се нещо. Ако Куина вземе да спре да цели те малки скелетончета летящи и отнесе тук двете защити, могат да се случат нещата, обаче... Е, тук вече стана много на кънта работата. Две пеки са две пеки. Давайте залагания. Сега момента долу в коментарите да залагате. Ще стане ли 3 звезди или няма да стане 3 звезди тази атака? Естествено, без да превъртат. Без да читват. Ей.
Пишете набързо, само скролвате надолу, пишете 3-2 звезди или каквото искате там. Според вас ще стане ли? Имаме жив хилър, отзад един маг, пеките убират демиджа. Оп, тук теслата започна върху хилъра. Лошото е, че сега пеките ще се замотат отново над оградите. Макар че мага тук ще отнесе. Едната пека май умира и другата май умира. Хора, отиваме към 2 звезди. И не, бях толкова сигурен, че ще му взема 3 звезди на това, обаче се забавих. Признавам си, грешката си е моя. Забавих се в началото с джъмпа да си говорим там си някакви наши работи. И замина, да видим какво имаме в трежерито. Не е зле. Само, че няма да ги взем, защото по 5 събирам в момента. Етея, малки купченца, тухлички, струват 5 милиона всяка. И в момента ви демонстрирам как се харчат 10 милиона за под 2 секунди. Това е, трудно е положението с стените. Има си хора, които са си ги макснали вече, но аз не съм от тях. Пускаме тук 2 армии от моите, елексирани вече на дъното. Това е тази лига, бе, тази червената лига. Не съм я виждал от години. Чемпион. 4000. Бях 4900 хора, когато приключих да играя. Те са ме изсмукали мощно. Я да видим. Мен ме е страх да се видя дефенс лога. Я да видим, тук си спечелих нещо. 500 000, който ти ги дава. Не съм си взял голд пасе, хора, защото... Извинявайте. Няма кога да стигна до 2600 ли още, да не са го дигнали. Да, 2600 е. Сега скинчета, ама чак пък толкова. Заребявах се, когато играех си струва. Ако играете, редовно си струва. Дай сега да прехвърлим по някоя друга атака. Имаме ли тройка звезда, охо? Айде да видим Флай как е направил трите звезди на ето тази база. Склад. Петте пеки, петте хилъра. Стабилна, много стабилна атака. Особено ако имате късмет и направите както трябва. Трите звезди са ви гарантирани. Особено с такъв странен тип бази, където са изнесени 50% от едната страна. Там хол е по средата. Трудна е базата, не е особено лесна. Но вижте какво се случва. Имаме уички. Естествено, макснат от всякъде в лайв. О, тук обаче ще му падне. Но той се свърши работата лол рекъра или каруцата, както му викаме. Батовете са голяма част от атаката. И там може да объркате много, ако не ги пуснете правилно. Вижте, тук има останали, между другото, бейби дракон в защита, който ще помле останалите батчета, които се бяха насъбрали. Тук обаче се случват нещата, има живи. С батовете трябва да избягвате много уизард кулите. Сплаш демиджа фактически пречи най-много на батовете, така че ако правите тази атака, трябва да подсигурите, че сте махнали всички Wizard Tower-и или поне имате фризове, докато те нападат да може да ги фризнете. Иначе атаката се е бива, особено ако я прави професионалист като Флай, защото той е... Времената, какви времена? Така че ли бях 100 години назад, но когато играех преди 2-3 месеца, постоянно правиш тази атака и нон-стоп имаш по 3 звезди, може би една-две да е фейлвал, но почти винаги му се получаваше. Ето този досаден Baby Dragon всъщност забави малко атаката му, но нещата се случват и няма проблеми, слава богу. Така, даже се е хилна. Тук е ясно, тук остана само разчистването и един мортър. Затова забързваме. Добре, добра атака тук от Fly. Интересно ми е да гледаме тези атаки. Тук сигурно вече ми пишат... Не, за мен. Защото ми пише чатпад във Viber, са отборниците да влезе да си правят атаките. Я да видим кой се е файлнал. Мето. Я да видим какво не трябва да правите в Clash of Clans, защото е много макснат. Добре, тук вади... Какво хобове? Интересно. Атака директно на Town Hall. Играе за 2 звезди, определено тук ви казвам. Вижте, набързо му замина Ice Golem-а. Тук пеката при, точно при теслите, това се очакваше да има тесли. И много скелечета, които ще унищожат. Интересно ми е хоговете кога ще ги пусна, сега ще наблюдаваме. Той няма да може да вземе 50%, той ще вземе сега Town Hall, но... Слабо, че Town Hall взе. Сега да видим хоговете. На колко? На 13% е само в началото на атаката. Жалко, вижте, изхъби какво чудо армия изхъби, за да вземе. Аз бих влезнал ето от тая част навътре, но ето ги хоговете, хайде да проследим атаката им. Първият хил. Много бързо умрат хоговете. Това има проблема, трябва постоянно да се хилва. Изпуснете ли с една секунда хила и всичко се сгромолясва на земята. Ето тук е една бомба.
Добре, тук реагира хубаво с хила. На колко е? На 32%. Няма стане. И отзад пък маговете няма да могат да разчистят. Иначе, да. Можеше да влезе ето от тая страна и така да направи нещата, че да има като Queen Walk или цялата армия да се изнесе към Таун Холла и да го унищожи и след това да си направи 50%, защото той е играл за 2 звезди, определено атаката му не е за 3 звезди, махаме я даже. Да видим някой друг фейл нещо има ли тук, където не трябва да правите, защото сме още първия ден, нали? Да, първия ден е, втория на Preparation. Я да видим тук, те са фейл, нали? Кофти база. Отново атаката с бат спеловете. Хайде да изгледаме тук обаче провалена атака, защото има само една звезда. И да видим къде се объркала. Пак казвам, Wizard Tower-ите са много критични тук. Какво друго може да ви провали? Ако има Inferno на мулти, също може да ви провали, защото толкова бързо ги купи. Иначе вижте, централно влиза много добре ги насочи към Таун Холла. Целта на първата част от атаката, това е двуфазна атака. Първата е да вземе Таун Холла и да разчисти колкото може повече сплаш демиджи и да не използва своите фризо. Вижте, заредил е 3 фриза, с толкова се прави тази атака. Оправя се и с Клан Касъла. Малко армията му намаля доста и няма сила да бутне лава пъпс, които си правят демидж, между другото, колко и да са незначителни. Че по принцип трябваше да вземе и ето този квадрант тук, за да махне двата Уиз Тауъра. Но, да, пуска батовете на едно място отгоре. Те сега ще се разделят на две, едните ще тръгнат нагоре. Даже много малка част тръгнаха нагоре. Ето го Уиз Тауъра. Изпуснете ли... Вижте инферното какво прави. Грешно пусна и... И фриза. Видяхте как му стопи батовете и това беше грешката му. Ако беше пуснал фриза върху двете, можеше да станат нещата и да вземе и този квадрат за двете звезди, но... А, тук е забрал даже Майдон. Безсмислено тук бат спел ясно. Отчаиващият. Но това е положението. Хайде скокне малко до второто село да видим за какво става въпрос. Сега не обещавам, че ще играем по-често Clash of Clans, много ми се иска, но просто малкото свободно време, което ми остава между книгата и другите епизоди за главния канал и гейминга, го прекарвам или с малката, или да обработвам топ мистериите на България, новата серия и да пиша книгата. Направо съм луднал в момента, надявам се до края на месеца да се поосвободя малко, защото предвиждам до тогава да завърша книгата. Но хайде да видим сега то как да го откунем тук, поне... Купите не са ми паднали, защото трябва да играеш, за да ти паднат купите. Нещо е такова ми се върти в главата да направим от тънката на очакващата страна. Се забравям за този лава лаунчер, хора. Още не съм освикнал, макар че го представиха преди 3 месеца сигурно. Много досадна машинка и се забравям, че трябва от неговата страна да влезе, за да го елиминирам първи. Защото демиджа, който прави, е отвратителен. Вижте как стопява, сега ще ми стопи тук половината армия заради... Аз ще стигна обаче май до билдър хола. Гледайте как хубаво се разминаха. О, тук на косъм, добре. Оцелява. Оцеляване на предела прави. Единия кенън, така. Пускаме тука. О, по втора звезда взехме. Неочакващо добър развой на събитията, имайки предвид, че забравих за лава лаунчера. Между другото, този лава лаунчер все още го нямам, защото не съм дигнал на билдър хол 9. Но така е положението. Гледам да си дигам армията, всичко да ми е на макс преди да пусна билдър хол 9. И виктори, кой ти ги дава? Сега, показвам ви тук каква е ситуацията. Почти всичко съм макснал. Чакайте ви да не си... Да, и теслата съм си е макснал. Значи всичко съм си макснал. Единствено остават стени, бомби, еде, траповете, walls, push trap. Всичко съм си макснал. Ехе, аз не знаех даже. Така, ми, айде да пускаме нещо да се прави, да не почива толкова много. Тоя спринг трап, каквото такова. Много се радвам. Оп, тук успяхме. Ако имам и донейт, чакайте да пуснем някои. Не, нямаме донейт. Добре. Та,
каква е положението, скъпи приятели, с ситуацията в Clash of Clans? Сега ще гледам да разцъквам малко повече. Skeleton King е уникален, обаче от сега ви казвам, че няма да мога да го спечеля, защото той кога почна този сезон? Чакайте да видя. Той сега е почнал, 28 дена. Замислям се, сега ако ми дойде музата, може да го направим за някой следващ епизод и да се съсредоточи, защото буквално е около една седмица леко активна игра за Clash of Clans и се взимат скиновете, но 10 лева си 10 лева, сега какво да правим и по-скъпи оферти сме взимали. Така, това е, приятели, за днешния Clash of Clans епизод, надявам се той да ви е харесал и ако искате още епизоди на тази игра, може да споделите долу в коментарите. Също не забравяйте да се абонирате за канала и да праснете по един лайк, ако ви е харесал. Така помагате много и ще следите канала, ако го направите с камбанка, ще получавате нотификации, когато качим ново видео. Пак казвам, когато завърша книгата, ще имаме повече време за гейминг и за стримове. Сега съм ги занимарил, защото сроковете много ме притискат. Книгата става уникална, ще е малко по-дебела от първата. Затова има и доста повече работа, доста повече съм разучавал. Нещата ги правя както трябва, вие сама знаете. Аз ти съм говорил, чао от мен и до нови срещи!